Тази вода по плимчиш не се пие. Тази вода не се пие. Кажи, що насереш ли? Ти казах. Какво? Ти казах. Изложете хора. Слушаме му бед. Хайде, ще скачаме от люки. Здравейте хора, искаш ще ви спонсорираме. Сега ще върти. Въпрехмито. Въртишката. Ето въртишката. Ама Въртишката. Извадихме цял може да си я създаваме. На писта. Съжалявам, той ми е малко. Имаш ли колело? Аз ги забравих. Къде ти е колело? Не сте чанел. Не ще скачаме. Някой път почина в 9 Аз да си имам на ти 3 минути. Ай, скачай вече. Ей, сега. Да скачам ли? Да. Да скачам ли? Ще приплей високо. Чакай, ще скача. Ама не дея. Ще скача. Ама не дея. Ще скача. Ай, добре, Аре, бе, не. Тък можах да направим.